тъй като днешната ни презентация е свързана с една любима дестинация на голяма част от нас. Сардиния. Отново с Катя ще ви направим представяне на тази дестинация с част от новостите, които така са по-различни от последния ни път, когато презентирахме пускането на цените за новата година. Какво ново, така няколко встъпителни думи бих искала да спомена преди започване на самата презентация. Това, което е различното, свързано с дестинацията и актуалното към момента, знаете, че през този месец, съвсем в началото, от 1 февруари, Италия промени леко своя режим на влизане. По същия начин, от днес има ново разпореждане за една от допълнителните ни екскурзии, свързана с посещението на Корсика, която е прилежаща към френска територия. Все още Европа, така бих казала, че малко е така плавна в окончателните си режими на влизане за страните, но се надявам искрено до края на февруари, началото на март месец, нещата да се изчистят. Сардиния е една от дестинациите, които в времето на сериозна пандемия беше с най-малък брой заболеваемост. В момента също е така. Но това, което бих искала като вид анонс към вас в началото да ви приветствам и да един вид така за улеснение на всички, когато предлагаме дестинация Италия към момента, така било то и под формата на въпрос към клиентите, трябва да обръщаме внимание в валидността на сертификатите им. Тези, които вече са поставили своята бустерна доза, за щастие, може би ще бъдат по-дълъг период от време с възможност и валидност. Към момента срока на сертификата за преболедуване и съответно на вакцинационния сертификат е 6 месеца, за Франция към момента е 4. Силно така притеснителна е тая новина. Бих казала, че е много трудна за нас като работа, но това са мерки към момента. Искрено се надявам, че от март месец нещата ще се променят, имайки предвид факта, че на 2 седмици се прави актуализация. Това по някакъв начин може би ще рефлектира и върху въпросите на вашите клиенти относно това, което към Оли, момента. Оли, Да. извинявай, само че те прекъсвам. Има още желаещи да се включат и явно сме достигнали до 100 човека. Може ли да го редактираш? Ами, мисля, Няколко че минутки и ще оправим да, проблема. няколко Благодаря. минутки ще се погрежи. Така че, колеги, това е новината от днес за Франция, тъй като е част от презентирането на Корсика. Имайте го това в предвид. Но пак казвам, предполагам, че това ще се промени и няма да рефлектира силно върху сезона, който ни очаква. Какво бих желала да спомена? Знаете, че дестинацията стартира през май месец. Ще стартираме с един полет от Варна, който към настоящия момент върви добре и почти сме готови да го потвърдим. Тук няколко основни неща да кажем за местоположението на острова. Значително разстояние от територията на Италия. Полетите са с нормална продължителност по 2 часа, което е съвсем нормално за хора, които така не обичат дълъг полет. Същевременно това, което ги очаква в Сардиния, е още в началото на май един умерен климат, подходящ за почивка и за активни екскурзии. Акцентирали сме, имаме 2 нови предложения, които в момента са в продажба. Може би в началото на следващата седмица ще качим и още няколко хотела за хора, които не желаят масовия туризъм, т.е.
хора, които не са обвързани с програмата. Голяма част от тези хотели в Обия, Коста Смералда района, са на база само закуска. Но ще пуснем и такива хотели, все пак ако имате клиенти, които желаят така самостоятелно да разгледат острова, да имат възможност. Виждаме, че това е тенденция, която от миналата година се търси. Ще пуснем и такива хотели в продажба, но пак казвам, те са основно на база закуска. Нямат изхранване за вечеря и са с по-малък капацитет на вместимост на стаите. Но, както се казва, за всяко пътуване и за всеки влак си има пътници, така че ако имате такива клиенти, предстои да качим и такива предложения. Към момента акцента на това, което предлагаме, са хотели, разположени в северо-источната част на острова. Тук на картите може да видите разстоянието, което е за част от хотелите. Най-южният хотел, който предлагаме, това е Лимберка Делатори. Това са хотели, които ще започнем в продажба от края на май. За майския полет към момента сме се акцентирали основно на селището Бодони. То се намира на около час и половина път от Обия, от летището. Там предлагаме два основни комплекса, които са от виригата, прилежаща към един от основните доставчици на място, Студио Ваканце. Два хотела от палитрата им с доста добро качество. И това, което казах, ще предложим и възможност за настаняване в основните градове за хора, които искат малко по-индивидуален туризъм. Иначе самото местоположение на селищата, които предлагаме, лично аз предполагам, че Катя в последствие ще потвърди моите думи. Източното крайбрежие предполага по-добра транспортна достъпност, за разлика от северо-западните райони. Това го коментирахме и още в началото, когато презентирахме дестинацията. От гледна точка на това, че клиентите ни са с добър обход към мероприятията, които ни предстоят на място. Екскурзиите са много интересни и считам, че особено по майските празници от 1 до 6, това е едно от предложенията не само на Бакс, изобщо, което може така да се предложи на клиенти, които обичат периоди за екскурзии и същевременно така искат да усетят от атмосферата, такава каквато е тя в района. Нека да започна с по-нататък с представянето. Това, което бих желала също да наблегна, ще предложим на първо място и двата нови комплекса, за които ви споменах. Те се намират в районите на градчето Бодони, населен регион. Това е селището, в което предлагаме и още един комплекс от нашата палитра, който за част от вас е познат и сте продавали от предходните сезони. Това е хотел Спортинг. Хотелите Бая Дел Порто, след малко ще видим и втория Яна Соле, които в момента са в продажба, и хотел Спортинг се намират на една територия, един до друг. С какво се различават така под един менеджмент, разбира се, са и трите комплекса, какво ги така един вид обобщава? Това, че имат един менажиране и са подходящи за така по-големи групи туристи. Почти еднакъв е асортимента на инфраструктурата, която те предлагат. Т.е. всички те са производени на огромна площ, разположени с достатъчно басейни. И предлагам, че този хотел успяхме да го вместим поне за полета, който е от 1 до 6 май. От гледна точка на това, че този комплекс е основно използван от френските туристи.
Той е с по-малък капацитет на стаите, разполага с 80 стаи, всичко на всичко е капацитета му. И за тази първа дата ние вече сме запазили една голяма част от този капацитет за групата от Варна, която ще бъде настанена там. Имате възможност да го предлагате и на вашите клиенти също, защото той е с много приятна атмосфера. Тук няма да се впускам основно пак какво предлагат отделните стаи. Това, което искам да спомена, че основният акцент на тези бази и на Байя дел Порто и на следващата Яна Соле е наличието на градина. Тази градина е с много добра поддръжка, същевременно създава така уют на гостите. Посредством това настаняване. Стаите са така една класа повече от останалите ни хотели с малко по-ново и по-модерно завеждане. Същевременно самото местоположение на хотела е в близост и на пешеходно разстояние има и осигурен трансфер до основния плаж, тъй като хотелът разполага има частен плаж, разбира се. Пристанището, което е в близост до Байя дел Порто, много често се използва и за различни разходки. Там е много приятно за разходка. Аз лично имах възможност да видя тези два хотела, които в момента предлагаме през септември, когато беше активния сезон. И специално за този комплекс, пак казвам, съм много доволна, че е включен в палитрата ни. Така, до каква част на датите ще имаме възможност да го продаваме. Сента дали ще бъде достъпен, все още не мога да кажа, но специално за пролетните дати имаме потвърдено настаняване и възможност за продажба. Разбира се, освен басейна, който е Infinity басейн, както ви споменах, има се частен плаж с чадъри и шезлонги. Ресторанта е с достатъчен капацитет, така тук това, което е приятно, това го имаме и в хотел Лишия Елди, който по-късно Катя ще презентира. Има подредба на гостите, т.е. съобразно това, когато е базата на изхранване, всеки си има маса, на която сядайки първия ден, след това му се пази. Това отличава реално по-малките хотели като капацитет от по-големите, че няма такава масовост в ресторанската част. Затова този хотел е за клиенти, които така искат малко по-съвременни условия. Хотелът е с добри впечатления и резултати от клиенти, които са го ползвали с любезен персонал, но пак казвам, той е под един менеджмент и на останалите хотели, които предлагаме, така че качеството там на обслужването, то е еднакво реално, няма по-различна част. Има открит басейн, където има бар и там се ползват вече и така напитките, които реално на вечера се ползват вода и вино на тази база за HBB, която предлагаме. Какво друго бих добавила за този хотел? В общите части Wi-Fi. Имайте предвид, че Сърдиния е дестинация, която трудно може да имате интернет навсякъде в стаите. Това, за съжаление, е така. Тази услуга не е толкова разработена. Wi-Fi е навсякъде в общите части безплатен. Има някъде възможности за доплащане, но по-скоро се набляга на почивката. Такава да бъде пълноценна и реално. Така, ако има клиенти, които са свързани с работен процес, трябва да са с добър интернет, хубаво е при настаняването да се уточни това, за да има възможност да ползват един вид по-близки стаи, ако има опция за така близост до интернета. Следващия хотел, който пак казваме е от същата верига. Тук само цените нека да добавим. Тук виждате и датите. 4 дати са за пролетните дати и 4 дати за есента.
Към момента все още вървят така условията за ранните резервации до края на февруари. Нещото, което искам да спомена, да намекна, че Италия е една от страните, където по европейските дестинации имате завишен комисион сега до края на февруари, който можете да ползвате, разбира се, за различни варианти на предлагане на клиентите, и все пак е някаква така един вид достъпност на офертата и на цената. Полетите нямат промяна в това, което сме анонсирали. Лети се сутрин и навръщане полета е в следобедните часове, в 16 часа, и прибирането е в сравнително поносимо време, което означава, че последния ден ще имаме възможност така да предложим нещо на клиентите допълнителни преди полета. Другия хотел, Яна е Соле, той е съвсем близост до Байя дел Порто. Между двата комплекса е разположен и хотелския комплекс Спортинг, който също го имаме в палитрата, но него ще го предлагаме основно за така пролетните дати. Почти идентични са, други са залепени Спортинг и Яна е Соле. Малко не става ясно къде свършва единия комплекс, къде започва другия комплекс. Те ползват, разбира се, общ плаж. Какво го отличава? Това е хотел с малко по-модернистично завеждане на самите стаи. Като цяло, големината на стаите в всичките ни хотели не е толкова голяма. Няма пространство. Ако имате клиенти, които държат да имат по-голяма стая, просто трябва да търсим варианти или фамилна стая, или тип апартамент, които, за съжаление, са много кът в хотелите там. Това, което се предлага, факта, че те са разположени на веднага изход към градината или пък близо до басейна, предполага така по-голямо съсредоточаване на туристите, набляга се на инфраструктурата и тяхното пребиваване извън самата стая. Не са много големи по площ, но пък предлагат всичко, което стандартно имат като изисквания, съобразно категорията, която е за настаняване. Съответно имат телевизия, климатик, баня подходяща, която не бих казала, че е за Сардиния в комплексите с малък капацитет. По-скоро стаите лично на мен така ми направи впечатление, че в голяма част от хотелите са с по-малка площ, но абсолютно стандартни стаи. 28-32 квадратни метра, това е стандарта на всяка една от стаите. Вече, пак казвам, имате клиенти с по-големи изисквания, това е на заявка потвърждение с тези стаи, по същия начин с тройните и фамилните стаи, всеки един от комплексите. Тук Яна Осоле има много добра аранжировка в зоната около басейна, където се правят вечерни анимациите. Подходящ комплекс за големи и за чартерни групи. Споменах и за малко по-модерното обзавеждане. Разбира се, на басейна, съответно на плажа, клиентите имат достъп до чадъри, до шезлонги. С шата остава извеждането. Може, разбира се, и пеша да отидат клиентите до плажа, но някъде пеша, тъй като трябва да заобиколя целия залив на пристанището, е някъде около, може би, между 5 и 10 минути, в зависимост от хода. Затова се предпочва да се ползва този шатъл, който е осигурен и е така регулярен. И Байя дел Порто, и Яна Осоле имат спа център. Сега тук представата за спа център в Италия е твърде различна. Не бих казала, че комплексите разполагат с богат асортимент на спа услуги, но все пак го има като опция и в двата комплекса. Така че също можете да предлагате този хотел. Какво го отличава от Байя дел Порто, тъй като са нови хотели, които може би на значителна част от вас не са познати? Това е, че този комплекс в сравнение с останалите е с голям капацитет на настаняване. Тук имаме 270 стаи.
Същевременно, нали, прилежащата зона, рецепцията, общите части са малко по-големи. И съответно този хотел предлага опция малко по-богата гама от детски анимация. Детска площадка и детски кът имат всички хотели, но тук се обръща и малко по-голямо внимание на семействата, които са с деца, заради големия капацитет на настаняване. Изхранването е на същата база. В момента цените са, сега ще ги покажем, са на национална цена до края на февруари, след което предполагам, че ще се върнат в нормалния диапазон с 10 лева по-висока цена. Имате го това в предвид. Така отново сме го предложили за всички дати, които са плановани. Така има възможност за разходка от тези комплекси, ако желаят клиентите около хотела, не са отдалечени, въпреки че се намират на около 2 км от центъра на Бодони, все пак са в самото селище. Около хотелите така има ресторанчета, ако искат съответно магазинчета, където могат да обичат да се разхожат, но самия капацитет на базите е достатъчен. Има добра анимация вечер във всеки един от тези комплекси. Ако имате така клиенти, които обичат спорта, има игрища, примерно Байдел Порто има много добро тенис игрище и затова и тези комплекси са пригодени и се използват много често и за различни лагери, ако имате такива клиенти. Сега нашумя тази тенденция да се предлагат различни варианти на лагери. В тези двата комплекса, включително и в хотел Спортинг и хотел Лишия Елди, можете спокойно да предлагате на вашите групи спортни лагери, не само за тенис, плуване, йога, също имат добра площ, където могат да бъдат футбол също, където могат да бъдат предлагани вече спортни анимации. Има водни спортове в плажната зона, специално за тези два хотела, за Байя дел Порто и за Яна Соле. Около пристанището позволява и на възможност за подобен сорт атракции, които могат да бъдат направени. И вече давам думата на Катя да представи останалите хотели, тъй като и тя беше с най-дълъг престой в комплексите. Катя? Здравейте, колеги! Другите два хотела вече, така как да кажа, и двата сезона миналата година ги ползвахме. Различни са един от друг, но ще започна с Lindbergh Cala de la Torre, който виждате. Сега до тук колежката ви представи хотели с доста голяма тревна площ и доста големи възможности вътре в хотела, докато Lindbergh е малък хотел. Сега има си басейн, има си зона за анимация вечерно време, включително и бебешки басейн, който така детската зона отделена. Спокойно мога да кажа, че това е хотел с едно прекрасно изхранване. Главният готвач изпълняваше буквално всички капризи. Това е един от хотелите, който може да се предлага съвсем спокойно за хората, които искат да са на село. Тоест, малко селце, което ние се намираме точно срещу пристанището. Буквално на 50 метра от хотела започва малка, как да кажа, централна зона и вечерно време се разхождаме. Сега, този хотел също има шатъл, който отвежда туристите до един огромен плаж. Самия хотел има чадъри, шезлонги, всъщност единствения хотел, който има собствени чадъри и шезлонги на плажа без допълнително заплащане. Те си влизат като обслужване. Всеки си има гривна, отива и си се настанява. През половин час има шатълче, което отвежда туристите от хотела безплатно до плажа, но ако решат да се върнат в не друго време, което няма шатъл, са буквално 15-20 минути пеш през тази централна зона на хотела, на селището. И вечерно време, както се казва, оживено е.
можеш да излезеш, да се разходиш. И аз специално харесвам този хотел. Би се харесало на хора, които обичат малко по-оживена, не толкова почивка. Защото и селото е наблизо, и могат да се разхождат, и пристанището сега не е нещо огромно, но спокойно могат да се движат през целия ден и да си определят кога да ходят на плажа и кога не. А плажът Ла Калета е един от списъците на Сардиния за прекрасни плажове. Значи, те се предлагат около 20 плажа, този е много дълъг, може би 3 км е дълъг. И е това, което сме свикнали ние, пясък с ширина, може би около 40 метра. Тоест съвсем спокойно, може да си отиде на шезлонга, да си се ползва. Има анимация, значи младежка група има там, която е с английски и италиански. И през деня са на плажа, а вечерно време обслужват туристите на анимацията. Всякакви игри правят. Сега, разбира се, когато бяхме ние български туристи, се правеше анимацията основно на италиански, но като дойдат наши хора, веднага се преминава и на английски език. Много добри младежи с, така как да кажа, желание за работа, което е най-важно. Точно в този амфитеатър всяка вечер се правят, но той се получава, значи ако иска някоя тишина, като на другите комплекси, можеш да отидеш на тихо място, да ти стаята на тихо място. Тук има тази особеност, че до 23 часа върви всяка вечер анимация. Хотела общо взето е разгърнат, навсякъде има асансьори, персонала е доста, как да кажа, прекрасно се справя с нашите, руски и италиански, основно с английски. Не говоря за рецепция, говоря за персонала, който обслужва всички наши туристи. И спокойно мога да кажа, че трябва да се разяснява на туристите какво означава All Inclusive Soft. Защото между закуската и обеда на барчето има леки сандвичи или най-често за кафето сладки и соленки. След обед също, т.е. нямаме Турция, нямаме Египет с някакви огромни маси. Хората бяха изненадани, но все пак това е Италия и в описанието на хотела има достатъчно добро какво включва това All Inclusive Soft. Специално този хотел е за туристи, които искат да видят екскурзии, да ползват и примерно да отидат един ден на плаж, защото когато имаш пред тебе плаж, това е идеята на Сардиния, между другото. Много хора са ме питали защо хотела не е на плажа. Той е на плажа, но има защитена зона. И затова всички хотели са, грубо казано, няма крайбрежен булевард, има зеленина и тогава са комплексите. Всеки един комплекс е на 300, на 400 метра от плажа. Плажната ивица страшно много се пази. И когато пазиме плажа, всъщност той е чист, водата е прозрачна, този хотел определено трябва да бъде за, как да кажа, по-млади хора. Иначе с Wi-Fi отново имаме проблеми. Нали? В зоната на рецепция, зоната на басейните, горе-долу там са рутерите и нещата са добре. Като кривне малко хотела и Wi-Fi изчезне. Но пък нашите интернети, особено искам да кажа нашите доставчици, аз съм ползвала винаги български интернет, без проблеми, когато имате такъв план за еврозоната. Аз смятам, че това е хотел за по-млади хора. Определено не е, които търсят тишина, защото до 23 часа си има анимация и това трябва да стане ясно на всички. Би ли подала, извинявай, другия хотел? От, да, ето да това кажем, са цените, да, цените. Да. Сега, лично аз, това е моят любим хотел, изключая двата нови, които, нали, още не сме настанявали там хора. Защо ли ШЛД, защо го предпочитам този хотел? Първо е много широк. Много широка зеленина, треви, дървета, храсти,
Зоната на анимация е изтеглена най-отдалече, т.е. дали сте отзад на бунгало или отпред в къщичките, тишината, дето се казва, след 10 часа вече не чувате анимацията. След това, като тръгнете примерно към плажа, там е на буквално 4-5 минути, плажа е доста по-тясен. Мъничък и на плажа нямат разрешения, защото тези, как да кажа, по-каменистите плажове, вътре във водата е леко каменисто, на 10 метра са разположени в една малка зона чадъри шезлонги. Да, имате си чадъри шезлонги и около басейна, басейн е много хубав, голям, прави се анимации, но самия плаж, общото стигате пеш, и чадърите и шезлонгите са леко издърпани в тревната площ. Този хотел го харесвам, защото сте на 15 минути от Сан Теодоро. Сан Теодоро е оживено селище, туристическо селище и си го представете едно около 10 000 души, като отидете на центъра, кафета, заведения, дегустации, т.е. има много живот, а 15 минути са нищо. Естествено, хотела предлага до Сан Теодоро шатали, но те са два сутрин, два вечер. Общото клиентите предпочитат да ходят пеш. Буквално излизайки от хотел след 15 минути са на това селище, което е наистина в списъка. Плюс това хотела предлага до един от най-известните плажове. Сега местните му викат Чинта, Кинта, както и да го кажем, все е вярно, защото сардите малко италиански ми с по-различен тълкование на местните. Също се осигурява шатъл, беше някъде около 2 евро да отидете до този плаж. Проблема на този плаж е, че той е защитена зона, има чадъри и шезлонги, едните са 25 евро бяха, тези, които са буквално на брега са 30, на втора линия са 25 евро. Това нищо не включва, освен че дори два шезлонга. Има свободна зона. Кинта е, може би, 3 км дълъг, тясна, но много дълга ивица. И е хубаво да се отиде поне веднъж. Спокойно с кърпата може да отидете да не ползвате чадър и шезлонг. Никой няма да ви спре. Но от хотела се осигурява 2 или 2,5 евро, извинявайте, в едната посока и връщане обратно. Прави се резервация ден за ден. Не е нужно 5 дена предварително да правите. Между другото, ресторантът е много голям. Има открити площи за пушачите, има закрити, където естествено не се пуши. Искам да ви кажа, че нито в Флишия, нито понеже има, нали, някакви ограничения за виното, примерно, никой не гледа колко сте си поръчали вино и какво вода сте изпили. Нито в Кала Делаторе, макар че казват, нали, чаша вино, спокойно можеш да се налееш и 5 чаши. Те с удоволствие предлагат местното вино, но и в двата хотела да кажа, ако поръчате бутилка, защото има много хубави сардийски вина, има си винена листа. Вече за който иска по-квалитетно, по-добро вино, резерви и така нататък, и в двата хотела може да си поръча, има ценоразпис. Сега, този плаж, който е написан по един черен път на около 6-700 метра, се намира един мъничък плаж. Той е див плаж, няма чадър, няма шезлонг. Нашите хора отиват, плажуват час-два и се прибират примерно за обед. Още един от другите малки плажове, който има ежедневен трансфер, това е Кала Дамбра. Също е малък плаж, като кажа малък плаж, нещо до 300-400 метра дължина, малко заливче, съкътано. Също може да се отиде на плаж, но няма чадъри и шезлонги, т.е. всички ги предупреждаваме да си вземат нещата, които са с тях. Аз лично, заради Сан Теодоро, от двата хотела бих предпочела Лише Елди. Сега имайте на предвид, че като в италиански хотели и в двата хотела стаите, а затова, нали, вече за стаите спокойно мога да говоря, са малки. В смисъл, ако ги сравняваме с другите почивни хотели в Турция или в Египет, абсолютно достатъчни за двама човека. За третия бих казала, че стаята вече става малка, ако не е дете, нали, смисъл дете без проблеми.
имат и в Лишия Елди по-широки стаи, стаи, където трима могат да се настанят спокойно, но те вече не са стандартни стаи, там си има доплащане. Като влезете в системата да правите резервация за тройка стая, примерно, веднага ще видите, че се предлага една опция, тройката стая да е по-голяма срещу заплащане, естествено. Мисля, че беше около 790 лева на човек. А ако клиентите ви са капризни и искат широка тройна стая, съветвам да си направите това доплащане. Аз лично смятам, че тук е и може за по-тиха почивка. Смисъл, комплексът е много голям. Може да се намери стая, която да е отдалечена. Много голям, като кажа, много голям. Това са наистина Red Bull, Галца, са три къщички, свързани с едно. И от къщичката до къщичката, примерно, е 3 минути ходене. Комплексът е много голям и затова може да бъде осигурена за по-тиха почивка. Децата да си играят на басейна, около басейна, зоната за игри, и имайте на предвид, че там прекрасно става, имат тенис спортове и за всякакви спортни мероприятия може да бъде организирано, и футболно игрище има. Аз лично предпочитам този хотел. Говоря от туристическа гледна точка, не като екскурзовод, защото като екскурзовод ми се налага да тичам на доста голяма площ, ако има някакъв проблем. Но това е любимия ми хотел от двата стари хотела. Ето, виждате и цените. Имайте на предвид, че Сардиния по принцип е много скъпа дестинация. Ако една пица маргарита в Рим е 5 евро, тук е 15 евро. Всякакви кафета, които сме свикнали в Италия да са евро 2, тук са 2-3 евро. И както казват туристите, ако решим да разнообразим ня вечер, да не седнем на хотела, да изседнем навънка, под 50 евро на човек, деца вика, айде не пицария, но малко ресторанче, под 50 евро на човек няма как да се хване. Затова сме гледали да осигурим закуска и вечеря, вече за ходещите на екскурзии обеда е излишен, абсолютно. Ако усетите, че вашите хора искат да ходят на екскурзии, най-морската екскурзия, най-красивата екскурзия, целодневна, това е архипелага Магдалена. Сега вижте, тръгваме с трансфер, с автобус, оттам на пристанището, там ни чакат. Грубо казано, не ставаме рано, защото някъде към 9 часа трябва да тръгнем, за да бъдем 10 на пристанището, 10:30 да дойде кораба и да тръгнем. Кораба спира на няколко места, където плажуваме. На туристите ги предупреждаваме да се вземат, няма чадъри и шезлонги по тия диви плажове по островите. Има си достатъчно пространство, за да могат да плажуват. Сега не става за гмуркане, в смисъл такъв, има хора, които си взимат, и аз вървя с маска и шнорхел и плавници, но това е само за да могат да гледам рибките, които са по плажовете, а не за някакви големи дълбочини. За дайвингарите има специално място, където може да бъде уредено, да дойдат да ги вземат. Един дайвинг горе-долу от тези хотели е 100-150 евро на човек. Нали? Доста висока цена. Но за любителите на морето, архипелага Магдалена е прекрасна целодневна екскурзия. Ни изхранват на кораба, т.е. имат си включен обед. Сега, когато говорим за Коста Смералда, нека да имаме предвид. Добре, хайде ще почнем тогава с Алгиро и Сасари. Има хора, които идват и казват, нали, ние ще си наемем кола. Това не е Рим, да могат да намерят за 30 евро кола под наем. Значи под 100 евро на ден кола под наем няма. Оттам нататък пътищата са, сега който може да се оправи, ще се оправи, но пътищата са доста планински. Имаме, примерно, Алгиро с един основен път, по който тръгваме. Селцето е прекрасно. Значи Алгиро спокойно го продавам, защото е малко Кипро. Програмата е, грубо казано, 40-45 минути. Хората имат час, час и половина сами да се разгледат, сами да го огледат. Даже в Алгиро, или така да речем, на столицата на коралите, винаги става любима дестинация, на която го посещава. Сасари и Кастелсарго. Сега Сасари е голям град. Има какво да се види. Програмата също не е дълга. Списъл около 40-45 минути. Няма входни такси, нищо не плащаме.
на Алгиро, само забравих да кажа, който иска показва музея на коралите, но там без сертификат няма как да се влезе. В цяла Сардиния сертификатите в Корсика не се проверяват, както при нас в България, нещо да погледнеш и да влезеш. Имат си приложения и си проверяват съвсем строго сертификат. Не светне ли в зелено, няма как да влезе в музея. Кастелсардо е по-интересно. Значи снимка отляво е на Сасари, на един от красивите площади. Сасари е така университета, няколко църкви, катедралата задължително. Минаваме през стария римски лагер и на централния площад, който виждате, пиеме кафе, мартини, кой както иска, общо взето една приятна разходка. И след това заминаваме за Кастелсардо. Сега в Кастелсардо се качваме с едно рейсче. Там допълнително се плаща евро и 50 нагоре, евро и 50 надолу. Не се изискват сертификати за влизане в катедралите. Сертификати са само за музеи. Тогава, когато посетиме Кастелсардо, то е така съвсем кипро, маничко, правим малка разходка и хората наистина се чувстват хем организирани, хем същевременно имат достатъчно свободно време, за да направят това, което са си планували. Алгиро и Кастелсардо са целодневни екскурзии, в които нямаме включен обяд. Нали? За разлика от архипелага Мадалена, където си имаме включен обяд. Имайте на предвид, че екскурзиите се тръгва рано, 7:30-8, нали? Не е в 6, не е в 5, но все пак 6:30, 7, 7:30, в зависимост от километрите. Избрали сме източните брегове заради по-красивите плажове, заради пясъчните плажове, докато Сасари, Кастелсардо и Алгиро, те са на западния бряг, където всичко е доста каменисто. Дай моля те за следващите екскурзии, за да не губиме време. Да, Коста Смералда, това е нещо, което всички туристи очакват с много голямо нетърпение. Сега, първо отиваме в Порто Черво, хората да го разгледат, качваме се на едно влакче, да ни покажат, защото ние не можем да влеземе по вилите, разбира се, но с това влакче, това влакче беше 5 евро. Надявам се да не вдигнат цената, допълнително е събираме от хората. Качваме се с това влакче и ни показват Порто Черво. След това, разбира се, спираме на центъра на Порто Черво, имаме достатъчно време за кафенце, за аперол, да, туристите по една картичка да си купят. И след това се качваме на автобуса и отиваме на, как да кажа, следобедна плажна екскурзия. Сега, на две места сме ходили. Аз лично, така, последния път местните колеги ни препоръчаха Бая Сардиния. Бая Сардиния е хубав плаж с възможност за доплащане на чадъри и шезлонги, но малко селище, в което има много заведения, повярвайте ми, вече са гладни. Така че има достатъчно където място да изберат да обядват. Един обед 30 до 60 евро на човек. Сега зависи, ако седнеш да ядеш риба, може и 100 евро да излезе, но около 30 на евро може да бъде, защото има доста заведения, нямаше, особено есента, нямаше толкова много наплив на туристи. И там си плажуваме, т.е. отделяме 3 часа, да могат 1 час да хапнат, 2 часа да плажуват и ги прибираме. Затова казвам, че това е полуморска екскурзия, но целодневна. Дай моля те нататък. Ето го архипелага Магдалена. Това е пътя на кораба. Сега има много хора, които питат, стигаме ли до къщата на Гарибалди. Не, няма да стигнем до къщата на Гарибалди, защото има една спирка. Първата ни спирка е на Магдалена, най-големият остров. И ако видите, там има една черна линия между Оранждавия Магдалена и Капрера острова. По този мост нямаме време. 1 час имаме на Магдалена, няма как да стигнем до къщата на Гарибалди, а те сега имат проблеми в момента. Неговото семейство изисква някаква ДНК експертиза, кой ден работи, кой ден е затворено. Казаха колегите да не рискуваме. Но след това, разбира се, корабчето обикаля, спираме, ви казах, и на Санта Мария, едната, третата спирка. След това на Спарджи. Там два плажа, плажуваме без чадъри и шезлонги.
Това е диви плажове, много красиви. Ще видим розовия плаж, който не е розов, но все пак, така като историческа забележителност, корабите винаги спират да го покажат и да разкажем на туристите. Значи кораба, когато пътува, общо взето сме група, капитана каже нещо на италиански, аз превеждам, така че хората да им е ясно какво всъщност се случва. Силно препоръчвам Магдалената. Дай, моля те, нататък като екскурзии. Сега, символа на Сардиния, освен виното, разбира се, долу в дясно виждате една руина, това са норагите. Норагите са цивилизация, която е изчезнала, има защо. Норагите са живяли, хайде да кажем, в времената, когато се е раждала и цивилизацията на Египет, даже има доказателства за връзката между двете общности, но за да се види какво е норага, да се разбере, трябва да се посети тази експозиция. Три часа надолу, три часа нагоре. Сега вижте, достъпът е. Това е, може би, най-тежката екскурзия, в смисъл като времетраене, като ранно ставане и вечерта 9:30-10 сме в хотелите. Да, има магистрала, но е само една, по която, нали, ние гледаме да се движим. Специално Барумини, това е обект на ЮНЕСКО и ни пренася във времена 10-20 век преди новата ера. За такива времена говоря. Конструкциите са тепърва, ще се говори много за тях. Едва от 55-та година започват да ги изследват. Има само един основен изследовател. И така, новото поколение вече обръща внимание на своите старини. Така че обект на ЮНЕСКО първо посещаваме Барумини, след това отиваме на Каляри. На Каляри автобуса ни оставя в единия край, да се качиме на хълма, да разгледаме и да слезем долу на центъра, където имаме свободно време. Естествено, като столица има какво да се види. Кратко е времето. Аз бих предпочела там цял ден да имаме. Но хората поне придобиват представа какво е Каляри. Между другото, всички са учени, че именно там в Каляри Виктор Емануил получава първо короната на Неапол и двете Сицилии и след това става крал на Италия. Така че интересна история, точно тази църква, която виждате долу в ляво, това не е църква, това е манастирска църква, по-точно. Там Виктор Емануил получава своята корона, първо на Неапол и двете Сицилии. А горе снимката, това е крайбрежния булевард, на който ние общо взето провеждаме свободното време, след като вече сме са хапнали горе в стария град. Така че това е екскурзия за хора, които искат да видят. Понеже всеки ден има екскурзии, препоръчвам, нали, тези, които искат и един ден на плаж, най-тежката екскурзия е Каляри. Но винаги става и аз съм привърженик, особено заради норагите, да дойде да се види. Дай, моля те, следващия слайд. Корсика, Корсика. Сега имаме една молба като екскурзовод към всички, които са правили или са направили резервации. Вижте, ние там опознахме всички, защото има хора, които пристигат с ваксия, с PCR-и. Има много голяма молба, като правите резервации, по някакъв начин информацията някъде да бъде вписана кой е вакциниран и кой не, особено хората, които записват екскурзии. Защото ако са изтекли вече PCR-ите, трябва да се прави нов PCR. Съответно, хора без PCR и без ваксини няма как да стигнат на Корсика. Корсика е много широко понятие. Ние гледаме само Бонифачо. Бонифачо е наистина с история още от времената на рицарските походи. Има какво да се види. Тези скали, които ги виждате, се виждат от една от панорамните тераси. Някъде около 8:30 тръгваме, в 10-11, зависи кой ферибот ще вземем. Отиваме по обед, имаме 4 часа на Корсика. Повярвайте ми, в Бонифачо програмата е около 1:30. Спокойно време да се наобядват. Много малки, много красиви улички, страхотни заведения. И като история има какво да се види, и като, както се казва, шопинг жените да погледнат, има какво да се види. И спокойна и много приятна разходка. За
малко по-трудни подвижните, защото имаме такива, има едно влакче. Качвам ги на влакчето, те ни чакат горе на центъра и заедно правиме програмата. Корсика просто и трябва малко по-стегната организация от гледна точка на PCR-ите и на ваксините и каквото кажат французите. Там не можеш да пиеш едно кафе, ако нямаш никакъв сертификат. Имахме една дама, която PCR-а листа, казах и снимай го, тя не го снима, листа изхвърча и съответно жената си провися, деца вика, едно кафе не може да изпие. Така че за Корсика единственото това е проблема, че Франция е малко по-строго, отколкото на Сардиния от гледна точка на сертификати. Красива екскурзия за любителите на екскурзии. Дай, моля те, нататък. Аз мисля, че свършихме вече. Добре. Викам да не сме пропускали. Сега имаме въпросчета от колегите. Разбира се, може да задавате и допълнително въпроси. Имаше въпрос свързан с какви са температурите. Температурите за началото на май не бих се ангажирала да казвам, че ще бъдат точно такива, но имайки предвид местоположението на района, на острова и стандартното пребиваване, което сме имали с Катя и двете по пътувания в този регион, мога да кажа, че смело, че са около 20 и. Не мога да кажа каква ще бъде температурата на водата през този период, при всички положения е над 18-19 градуса. Не знам до каква степен ще става подходяща за къпане. Самото местоположение на хотелите от към източната част, те са закътани реално и няма такъв силно изразен вятър. Но имайте в предвид, че все пак Средиземно море се затопля малко по-късно. Това е основната причина на първите дати да предлагаме основно вариант с програма, който пък, когато температурата на въздуха се качи и мине 30 градуса, не е много подходящо пребиваването на Корсика или пък сходката из Сасари и Кастел Сардо. Така че по-скоро наблягаме на този вариант през майските празници. Съответно, пак казвам, имайки предвид смяната на климата, миналата година примерно беше над 25-6 градуса. Не мога да се ангажирам да кажа дали ще бъде такава, но ще има предполагане възможност все пак в някои от дните клиентите, тези, които желаят да усетят плажа. Тази година също сезона беше такъв. Стандартно там септември месец все още е сезон, затова и сме го предвидели в датите. Там е силен сезон, реално септември и май. След първата половина на май, юни вече е активен сезон. Така през летните периоди, август и септември, се избягва, защото цените тогава са почти двойни, са почти непосилни за нашия джоб. Това е мястото, където почиват, разбира се, голяма част от известните имена в италианската култура и изкуство, световни имена, не само италиански. А това се вижда и във вилите по време на разходката с влакчето, когато сме на Коста Смералда. Но има възможности за плаж. Времето е местоположението на тези плажове, затова и Катя спомена, че сме избрали комплекси, които са от към изток, които не са така силно разчленени. От западната страна е много по-ветриво, отколкото от към изток, които са така гръбнака на хълмовете през централната част на острова, пази района и е подходящо за разходка и за плажуване. Въпрос имаше относно това дали трябват сертификати за църквите. За църквите към момента все още няма изискване за сертификати, но за обектите, които са за ЮНЕСКО и за Франция, там бяха много стриктни веднага след провеждането през сесента на сертификата. Проверяваха го още на входа на всяко едно от заведенията. Но пък, ако
все пак имате клиенти, които искат да посетят Сардиния. Веднага след влизането на тези ограничения в Италия, бяхме създали организация, особено за хората, почиващи в Лишелди и в районите на Бодони. В двата комплекса има лаборатория, където може да се направи резервация за определен час за тестоване, ако имаме такива клиенти, защото без сертификат те не могат да се качат, включително и в да бъдат обслужени от транспортната фирма по времето на трансферите. Затова просто трябва да се направи това с строго съблюдаване на тези изисквания. Павлинка, може ли само секунда, защото тук се натрупаха някои въпроси. Значи, вижте, дори в автобуса, както каза Павлина, вие трябва да се качите с сертификат. Значи, когато тръгнем на програма, вие вече имате сертификат. За този ден. Там опознахме всички лаборатории. Имаше хора, всеки трети ден търчаха да правят сертификати. Значи, за да се качите на екскурзията, вие или имате ваксина, или сте направили PCR тест. Няма как да дойдете на екскурзия без този документ. Няма как да ви качим в автобуса. И първите дни, нали, шофьорите си вървяха с тия да проверяват къде се качат. Накрая викат, ние не сме полицаи на твое доверие, ама на твое доверие глобата е на мене, като представител на фирмата, глобата ми е 1000 евро. Отделно по 3000 евро на човек, а 50 000 евро на транспортната фирма. Сещате ли се, че който няма сертификат или ваксина, няма как да се качи изобщо на екскурзии. За чадърите и шезлонгите. Сега, всеки хотел, независимо дали отивате при него на all-inclusive или на закуска и вечеря, самия хотел вътре и когато има плащ, неговата зона, те са безплатни. Няма плащане, когато сте гост на хотела. Когато одеве говорих за плащане на чадъри и шезлонги, има много плажове от тези девствените плажове, където в определени зони общината е разрешила на някой да сложи чадъри и шезлонги. Те се плащат. Но независимо дали сте на Кинта, дали сте на Порто Ротондо, дали сте на Бая Каляри, там, където общината е сложила чадъри, винаги има място и свободно. Не е като при нас отгоре до долу чадъри, не знаеш къде да седнеш. Има си свободна зона, има си зона и с чадъри. Ти тогава не си на гости на хотела, ти си на гости на общината. И тогава се плащат чадъри и шезлонги, само по така наречените диви плажове, където, нали, няма хотел, който да е на брега на плажа. Така, тук друг въпрос от Варна за 1 май. Има ли допълнителна екскурзия Каляри и Алгеро? Има, разбира се, стига да има достатъчен брой, минимален за провеждането на екскурзията, но така, проблема, който имаше с Каляри миналата година и миналия сезон, е, че така единия хотелски комплекс беше много откъснат на отделен остров от самата част и съответно трудно там се събираше група за Каляри. Към момента тук не виждам пречка, стига да има достатъчно желаящи да се направи тази екскурзия. Всички екскурзии са описани в цената, не включва по програмата, така че можете да предлагате на вашите клиенти, стига да съберем бройка. Каляри, мисля, че при 15 минимум поне с по-малък автобус можем да направим, но това е екскурзията, която е най-дълга във времето като пътуване. В зависимост от това, от кой хотел са, около 3 часа и половина е в посока придвижването. Но пък твърде е разнообразна и все пак различна екскурзия, така че може да бъде направена при достатъчна бройка. На място дали има възможност да записват екскурзии? Разбира се, че има така варианта. Дори за Корсика бяхме достатъчно гъвкави така с финалните групи,
Бяхме преместили, знаете, така екскурзията като ден от седмицата, за да можем да включим всички тези, които желаят, пък и тези, които трябваше да се тестоват на място заради изискването за влизане във Франция, така че и на място могат клиентите да си заявят. Оля, мога ли да кажа с това нещо на място? Аз лично вчера правих една резервация за Сардиния и клиентката директно каза: аз искам да дойда някъде близко до село да е хотела, за да мога да се огледам и да си взема по-евтини екскурзии от местни. И аз се смях, казах: окей, няма проблеми. Само че цената на местните агенции изобщо не е по-ниска от нашата цена. Това първо. Нали, не сме в Египет, не сме в Турция, където да има улични търговци, които да ходят по плажовете и да предлагат екскурзии на цените в Италия са, айде няма да кажа, и малко по-скъпи от нашите екскурзии. Примерно хотелите, които са на изток, особено хотелите, които са близко до пристанище, им се предлага също екскурзия, която е по-евтина от нашата. Само че разликата, че не е на Магдалената. Нали, защото и по източното прибрежие има плажове, пак ги качват на лодка, пак ги разхождат, само че не е на Магдалената. Нали, може да бъде намерена морска екскурзия по-евтино, но не на същото място. Защото се плащат доста стабилни екотакси, за да отидеш, нали, по Магдалената. Оттам нататък всичко е въпрос на организация. Сега, знаете, че италианците не обичат много чужди езици да учат. Така че извън зоната на хотела, нали, да речем, английски е приемлив. Там, където се работи с туристи, английски е приемлив. Мръднеш ли една уличка малко по-надолу, английски става неприемлив. И всички са учудени, ама как може 100 евро да е да рентакар кола? Сега решихме да си вземем рентакар кола, ама няма. Еми, няма. На острова няма и таксита. Това се опитвам да обясня на клиентите. Когато тогава се случи, нали, да отида между двата хотела за трансфер, извинявайте, за 12 км ми взеха 25 евро. Няма таксита на острова. Има само фирми, които като private car, викаш си ги, дават ти на рецепция телефон, свързваш се с тях, няма проблеми, говорят английски и като чуеш за какви цени става въпрос, значи за нещо, което минаваш 15 минути пеш, от хотела да те закарат, примерно от Лишия да те закарат на Сан-Теодоро, е 25 евро в посока. Нали, малко по-особена е острова и няма как, нали, да отидат сега да си купат от днеска за утре екскурзия. Да речем, че английски екскурзуват могат да намерят, но там нататък не бих препоръчала, даже винаги казвам: хора, запишете се екскурзиите от България. Хем за нас е по-лесно, ще знаем коя екскурзия става. Винаги на място могат да се дозапишат. Но този тип 1000 агенции, които предлагат 1000 екскурзии, няма. Нали, просто за ваша информация го казвам и за ваше спокойствие на всички колеги. А за обиколна програма за Сардиния? Ами обиколна за програма за Сардиния, аз мисля, че това е невъзможно да бъде направена, защото не виждам смисъл поради простата причина, че първо трябва всяка вечер да се сменя хотела. Имайте предвид, особено за началото на май, голяма част от хотелските бази от към западната част, те не са отворени поради простата причина, че това са места, които се посещават с цел туризъм. Примерно в Кастел Сардо хотелските бази там отварят много по-късно. За летния сезон, някъде поне след 20 май. Това са места, които са населени и те си имат реално живощо население. Все пак разстоянията на острова са големи като часове пътуване, иначе не са толкова като изминати километри. И за мен се обясмисля факта всяка вечер клиентите да се настаняват и да сменят багажите. Това е абсолютно неефективно на подобен остров, където едно настаняване и напускане и проверка на стаите ги изнерва страшно много. А пък и същевременно, точно от към тази част, реално са по-оживените места. От към Северо-Исток Колбия, където част от хотелите предлагат, освен до плажовете, предлагат и различни шатъри до определени селища, като Сан-Теодоро, като Олбия.
минава и градски автобус, където вечер, ако искат активно, могат да се качат и да се разходят. Това, според мен, не е много удачен вариант за разглеждане на Сърдиния и не бих, лично аз като оператор, не бих предложила подобна програма на клиентите поради този факт, че нали, най-голямото притеснение на голяма част от клиента, когато избира обиколен маршрут, това му е факта, че трябва да си сменя всяка вечер в хотела и настаняването. Това е и вариант, в който не се записват голяма част от семейства. Много е трудно семейна почивка всяка вечер на различно място. Това със сигурност няма да им осигури повече време в местата. Имайте го в предвид. Защото всяко едно отпътуване до местоположението, съответно разглеждане. Затова сме избрали зона, която е така с капацитетна възможност след екскурзията те да се разходят. Връщането при всяка една от екскурзиите, съответно и пребиваването, навсякъде по маршрута те имат свободно време. Което ако път в населеното място, хотелските зони са извън града, така или иначе. И в Калери, и така и в Сацири и Кастел Сардо, аз съм правила обиколни маршрути специално на Сардиния. Местата, където спим, имайте предвид, че настаняваме все пак група, поне минимум 50 души, да речем, които няма как да ползват централни хотели, т.е. тип настаняване, апартаменти или нещо подобно. Голямо предимство и ползването поне на вечеря, Катя ви спомена каква е причината. Цените на Сардиния са съвсем различни. Изхранването, другото, което е, което нали, се има в предвид, че както и в Сицилия по същия начин. Това са острови с малко по-различен менталитет. Там работното време на голяма част от заведенията вечер е до 22 часа, без значение дали има COVID-пандемия или не. Трудно е придвижването, т.е. те не могат да ползват транспорт, затова според мен се обезсмисля подобен сорт планувана екскурзия и вечерта в комплексите, които сме избрали, те имат анимация, където имат нужда все пак от някакъв релакс и от така възможност да си един вид асимилират преживяванията през деня. Така. Нали, разбира се, ако имате вече заявка за готова група, можем да направим подобен сорт така, някакъв вид обиколен маршрут, но пак казвам, това би било в ущърп на времето, което клиентите явно биха имали като свободно в съответните градове с настаняване всеки ден. Трудно би се осъществило това. Искам само да кажа, че острова е планински, не е високо планински. И принципно, особено когато се тръгне на екскурзия си, от север на юг има една магистрала. Излизайки от магистралата, вече си между селата с 50, 60, 70 км. Така че се пътува просто бавно. Километрите не са много, а се пътува бавно. И обиколна, също някога преди много години опитахме с обиколна програма. Хотелите за една или две нощувки, искам да ви кажа, че 80 евро на легло на вечер, не говоря изобщо за изхранване, нощувка с закуска. Значи тръгнали се на обиколна програма, цената ще стане минимум по две. Това вече е непродаваемо. Сардиния, обиколна, Корсика и Сардиния съм правила сигурно преди 15 години. Много са високи цените и така се поддържа стандарт. Избират се туристите. В смисъл, като сложиш висок стандарт, хората искат по-добри условия и съответно по-добрите хотели имат още по-добри, по-високи цени. Нека да го кажа на всеуслушание, защото не знам дали всички са прочели чата. Значи, в момента, в който кацна ми ни трансферира до съответния хотел, ние си представяме сертификатите и по-нататък хотела не се интересува ние на какви екскурзии ходим, ти си през ця, т.е. не ти изискват втори, трети, четвърти, пети сертификат. И оттам нататък вече си ти е спокоен престоя. Хотела не изисква сертификат до края на престоя. Влезал веднъж, ти си гост на хотела и те са приели документа, с който идваш.
мисля, че и сме отговорили на въпросите, но колеги, ако не сме отговорили на някой, може да се включите директно да ги зададете. Все пак това е дестинация, която е твърде различна. Бих казала, че така е подходяща наистина за клиенти, които обичат и възможност за почивка активна, не много шумни места, същевременно има какво да видят. Тук е малко по-различен тип пакета от Сицилия. Няма го това струпване в отделните градове на значителна част население. Самите комплекси са на малко по-голяма площ, набляга се наистина на активен релакс. Сега може би въпроса, който бихте задали специално за това, което казах, че ще предложим и хотели в по-централните райони, но както споменах, това е главната причина, те са на база закуска. Ако имате клиенти, които пък наистина искат сами да по някакъв начин да огледат района, сами да изберат мястото, където да вечерят, но при всички положения цените не са никак по-ниски, защото те не предлагат, нямат ресторант, който да предлага изхранване, така било той да се ползва за основен пакет за тези градски хотели. Набляга се на вариант изхранване само с закуска, за да могат да пребивават и гостите и да ползват останалата зона от самите така комплекси. All Inclusive Soft. Сега, All Inclusive Soft при всеки от хотелите, той е описан с различна концепция, но какво означава All Inclusive Soft? Тоест, тук имате от напитките само наливно вино. Така, през изминалия сезон, мисля, че голяма част от вас, които правихте резервации, ги бяхте представили на клиентите. Нямали сме проблеми, мисля, че с една единствена резервация имахме такъв проблем. Наливното вино, то навсякъде е така. И в Испания, и в Италия, при пакетите, които се предлагат, то се сервира на канички или се сервира на чаши, съответно, на съответната база изхранване. Обикновено е, нали, когато е база HBB, на вечеря, съответно към пакета, и включва безалкохолни напитки. В Ишиелди, например, тази база All Inclusive Soft, ние затова и в момента само за така ще пуснем за доплащане само в периодите, когато е активния сезон. Това изхранване включва през деня ползването на безалкохолни напитки, примерно някакъв тип натурален сок от основния бар, който е до басейна. Примерно има част напитките, които са, това са напитки, които от диспенсер. Така е в почти всички места. Всички останали напитки, бутилирани, които се консумират, те са срещу заплащане. В този All Inclusive съответно има някакви почерки леки под формата на сладки или пък на нещо така съвсем или сладко, или солено в часовия диапазон в световедните часове. Но това не са стандартните изхранвания, които наистина ги има в примерно Турция, както спомена Египет, също като опция има и на други места. Аз бих казала, че африканските страни предлагат в базата си All Inclusive доста богато изхранване на закуска, примерно преди обяд и след обяд също. Тоест, тук говорим soft All Inclusive, закуска, обяд, вечеря, обядите са късни, обикновено продължават към 2-2,5. С наливно вино, вода и безалкохолни, които са на баровете, там е изписано. При настаняването всеки получава пакет с листата на All Inclusive, съответно и ние ги включваме към описанията на хотелите, но го няма това разнообразие. Ако имате клиенти, които за тях е важно и наблягат на алкохола,
Честно казано, на Сардиния няма как да го получат този пакет. Просто всичко е с заплащане. Цените не са чак толкова в ресторанта специално, не са толкова високи на фона на останалите места, но се плащат. Има скъпи вина, които са все пак мястото е известно с традицията си, производството на вино, произвеждат и ликьора Мирто, който се прави в районите и на Калери, и на местата, където са в северо-источната част, нашите настанявания на района около Сан Теодоро са двете, да кажа, места, където се произвежда този ликьор. Но имате в предвид, че всичко това се заплаща. Това е различен тип туризъм, но пък същевременно гледките, плажа, самите екскурзии зареждат туристите и така, ако те отиват и с цел да разгледат, пак казвам, при всяка една от екскурзиите, при всеки един от градовете имат свободно време да седнат, да усетят сами, да изпият едно кафе, да обядват. Това нещо го имат включени абсолютно навсякъде. Сега, само понеже имаше въпроси за плажуване, юни месец плажувахме. Къпахме се, сега, примерно, на архипелага Магдалена са закътани такива малки плажове. Имах клиенти от Варна, дайвингар, който си беше с неговия тези специални часовници. С него влизахме по камъните да видим къде има, да не би случайно да има някъде морски таралежи и да предпазим туристите. С неговия часовник на Магдалената юни месец водата по закътаните плажове беше 24 градуса, говоря във водата. Или не на брега, а вътре. С него измерихме специално лишия и после ходихме до такава Делаторе. Водата беше около 22-23. Тоест юни месец спокойно сега. Нашите хора може са свикнали на 25-26, ама извинявайте, градус 2, няма изобщо да го разберат. Затова, че спокойно си плажувахме и спокойно си плувахме навсякъде, кой си остана на плажа, кой беше по екскурзиите. Само искам да кажа за наливна бира, някой го пита, няма наливна бира. Общо взето, повечето е бутилирана, в някои хотели я предлагат. Нали, прием казват, не искам да пия вино, аз вино не пия, искам една бира, може ли? Учетата се усмихват и сервират една бира. Да, няма да ви сервират 5 бири бутилирани, но как се казва, една бира се изкопча по хотели. Ако има още въпроси, на разположение съм. Аз мисля, че сме наговорили на всички, но въпреки това. Колеги, ако някой иска да се включи, нещо ви е възникнало като въпрос. Ако не, можем да пристъпим към приключване. Винаги може да отправите въпроси, разбира се, към нас, нещо по-специфично, ако имате. Но пак ви приветствам да предлагате Сардиния, защото така за мен е едно от любимите ми места и една различна Италия, бих казала, а изобщо Европа, не само Италия. Ми малко по-слаби са мерките, отколкото в Италия, въпреки нали, строгото изискване на сертификати и да влезеш по магазина и насякъде се разхождаме без маски, нали, ситуацията е доста по-добра, а и от години не е имало Сардиния смисъл. Не говоря само за корона времето, говоря от преди това. Много рядко се предлагаше Сардиния и за всички, особено много-много пътуващи, това е една нова дестинация, която аз също много харесвах и преди, и сега, и една възможност. Просто възможност да се почувстват за Италия. А и това все пак не е съвсем Италия, а Сардиния, така че и в кулинарно отношение могат да ги изненадат и в винените листи има много големи така, изненади, хората се очудват. Така че продавайте спокойно, аз лично предлагам Сардиния с удоволствие.
И ние благодарим, като гледам бройката намалява.